При проверка на токовия кабел на генератора, който между другото доста често се разхлабва, сваляме кората, предпазната кора и виждаме антифриз по нея. Поглеждаме и виждаме такова вляво капки антифриз. Това най-вероятно идва от радиатора. Предполагаме, че имаме пробит радиатор. Сега ще видим и ще покажем как се сваля. Общо взето радиатор се намира зад радиатора на климатика, който ето тук. Ще свалим ето тази червената маска цялата. Ще видим дали можем да отместим леко радиатора на климатика, за да може да не източваме фреон. И да се опитаме да извадим водния радиатор, без да се налага да сваляме и радиатора на климатика. Сега, свалянето става последния начин. Развивате на 4-те места болтовете. От вътрешната страна, само да видим къде беше, мисля, че беше зад емблемата, има планка, която се хваща с два болта, понеже тук не сме я хванали. Когато развиете тези болтове, вдигате маската нагоре и излиза от щипките. Ето е планката, която в принцип трябва да държи маската за ето тези места. В случая ние сме ги развили. Това става ето тук отдолу между радиатора и предната броня. Можете да стигнете, ние не сме ги слагали. И така решетката се сваля сравнително лесно. Когато я махнем, вече имаме доста добър достъп тук. Ще видим какво ще е нужно. Най-вероятно трябва да махнем тези две кори, да развием два болта някъде, мисля, че имаше за радиатора. И този ще го отместим леко напред, за да видим водния радиатор как да го откачим. Свалихме ето тази пластмасова част. Има няколко болта. Ще ги видите къде са. Отдолу също има два. Някои от тях не се развиха. Ето ги, които не се развиха, другите се развиха. Сваляме тази част. Радиатора на климатика като цяло. Тук има едни щипки, които влизат. Ето ги. Те са от водния радиатор. Отляво и отдясно са. Натискате щипките и го дърпате навън. Определено виждаме вече проблема с теча от водния радиатор. Със сигурност е пробит и трябва да го сменим. Вече се открива доста добра видимост. Тук има два захвата, които се махат. Отдолу са маркучите, поне от саме отдолу. Ето го. А в тази страна е отгоре. Не знам дали се вижда. Отзад. Откачваме двата маркуча, опитваме се да съберем колкото може повече антифриз. И откачваме този радиатор, сменяме го с нов. Сега, нищо тук не излиза лесно. Трябва задължително да махнете и перката, плюс тази метална част отгоре. За да не откачаме жилото, което отключва капака. Само освободихме от 4-те болта и я вдигнахме с колан нагоре. След това освобождаваме перката. Перката, за да излезе, тя се вдига леко нагоре. За да я вдигнете нагоре, трябва да натиснете ето това пластмасово ухо отгоре. Натискате го и вдигате перката. От двете страни се прави това. Това е само в горния край. Ето то се вижда. Е този чоп. Го натискате и вдигате перката. Сваляте кабелите, които са на него, и изваждате перките. Махаме ги, защото ето този маркуч тук, който е долния. Тези скоби, които се натискат, за да се извади, не могат да се стигнат. Мога само да кажа, че са доста трудни за сваляне. Трябва да се натиснат и двете в двата края, за да дръпнете маркуча, но когато е сложен, много трудно се натискат. Общо взето го натискаме с един инструмент, с ето тези клещи. Но, както казах, за да вкараме клещите тук, трябва да махнем перките, за да може да имаме повече пространство за работа. Другото нещо, което е малко сложното, радиатора е хванат за интеркулера. Тук има един болт. Не знам дали се вижда добре. Така, ето болта. Трябва да го развием. От другата страна също. Когато го развием,
от долната страна на негово място той е навит в един чоп, който трябва да се извади. Ето какво представлява. Ето го. Значи той е вкаран през пластмасата на радиатора и в предния край се навива този болт. Когато развиете болта, трябва да го извадите назад. Може да използвате чукче преди да развиете самия болт, да го дръпнете назад и слизате отдолу и вече го вадите. По този начин се разделя водния радиатор от интеркулера. И продължавате свалянето. Така, радиатора вече е свален. Също се наложи преди това да свалим и кутията с филтъра. Тя се държи на един болт тук и влиза на два тампона тук. Извадихме тази скоба, която всъщност свързва маркуча с филтъра. Ето там долу, долния край. И дръпнахме нагоре, извадихме го, за да може да имаме пространство. Сега е много удобен момента да се смени термостат, ако това се налага. Той се намира, тръгвате от горния маркуч, насам. Така, където свършва маркуча. Хайде. Ето, развиват се ето тези три болта и отгоре има един и термостата седи в това тяло. Сега е удобно да се смени, защото при наличието на всички радиатори, тук и въздушния филтър, няма достъп до него, така че е хубаво, ако имате проблем с него, да го смените сега.